Здравейте, приятели на гейминга, добре дошли в следващото видео на FIFA. Вече съм, опа, ще си спусна джойстика. Вече съм трети ден болен, гадничко е, но мисля, че се стабилизирам и лека по лека се оправим. 6 часа, ефира на NextTV, където раздаваме една наистина готина награда, майнкрафтърска награда, специално за майнкрафт феновете. Също така ще играе Survival, което не е в моята така сфера особено, но пък сметка на това, там трябва да сте вие, за да ни помогнете да оцелея в един наистина труден свят. Така че не забравяйте 6:00 в ефирите на NextTV. Там ще съм и ще раздадем една наистина готина награда. Очаквам ви, приятели. Най-важното е да си цените здравето, защото аз са... Това е извън темата наистина, но това просто е напълна сега да го кажа. Най-важното е с цените здравето и да не ви пука мать за нищо. Здравето на човек е най-важно, не трябва да ви пука за нищо. В моят случай аз ходех с грип 8 дена на работа и сега развих бронхит на белите дробове и съм на системи, защото съм глупак и не си ценя здравето и прекалено много мисля за... как да ви го кажа? Прекалено много мисля за... за другите неща, които са абсолютно по-маловажни от здравето на човек. Така че ценете си здравето, хора. Ценете си здравето, защото аз направих тази грешка и може да развием много сериозна пневмония. Но както и да е, извинявам, че ви занимавам в началото на видеото с това нещо. Надявам се днес да изглежда малко по-добре, макар че още ми е още колата. И не кашлям чак толкова много, това е важното. Що се прекорах? Днес съм ви приготвил Бернардески, моя любимец от италианската серия, приятели, Федерико Бернардески Информ. Нещо цъкнем един матч с него, надявам се той да се представя на ниво, защото съм много хайпнат за него. Извинявам се, също така имаме Лоренцо Тонели в средата на терена и днес имаме стрим в NextTV от 6 часа на Minecraft стримам, така че не забравяйте да сте там, даже аз мисля, че направя отделно видео, в което преди да почне това ще го сложа. Нашия опонент за днешната среща 4-5-1, което е доста добър състав. Алдервейрелд, виждаме Мустафи, Валенсия, Клиши. Мисля, че затрудня с този състав. Аз съм още много слаб, просто не свиквам, не знам защо. Дайте това ще ми е в коментарите, не забравяйте да ги пишете, защото те са много важни за мен. Федерико Бернардески. Нови удар. Първи удар на Федерико Бернардески. Неточен. И сега. Бака. Добър е паса. Бернардески. Слабо, слабо, слабо Бернардески. Квадрадо. Перфектен Квадрадо. Браво, браво, браво. Има много добър скил Квадрадо са Бернардески. Има невероятен скил Квадрадо. Силно ви го препоръчвам. Го ползвате в Ultimate Team. Квадрадо сега. Ето го и гола. Дабваме жестоко с Квадрадо, защото само това можем да направим. Не забравяйте, отново повтарям, че днес имам стрим в ефира на NextTV, където ще стримаме на Minecraft. Една наистина чилваща игра, особено информ картата е много добра. Ето отново, прекрасен дрибъл. Великолепно владее топката Бернардески. Браво на Хандарович. Пянич. Много слаба игра Мирален Пянич. Малко съм разочарован между другото от Мирален Пянич, защото аз чаках много повече от неговата игра. Не, това не ми харесва. Браво, браво, браво на Миранда, браво на Миранда. Много лошо, много лошо. Това е дуспа, това е много тъпа дуспа на Миранда, разбира се. Супер пейс аджията. Направо ме сипа, не знам кой беше този 100 жесток пейс, обаче направо ме уби. И сега много слабо изпълнение, той пич не може да бие дуспите. Браво на Хандарович, невероятно спасяване от герой в срещата с Емир Хандарович. Абате не се справи и това е жесток попадение на Берт Фирмино. Предполагам или Франциско Клен по-скоро, да, тук го видях Франциско Клен. И не се справихме особено добре в защитата и Хандарович даже не успя да реагира на този на Франциско Клен, така че отиваме към равенство и към поредната ми тъпо, към поредната ми тъпа изява тази дивизия. Значи два пъти поведох 2 на 0 в един матч и два пъти ме изравнява 2 на 2. Какво ви кажа? Мисля, че му да се прави по-добре, обаче тук пълна тъпа грешка. Пянич бате все едно го няма в матча. Браво на Миранда обаче. Пянич все едно го няма в срещата. Аз се опитам учет да направи добър пас. Това много силно пробива Федерико Бернардески. Продължава Бернардески. О, колко силно игра на Федерико Бернардески! И резултатът е 2 на 1! Не кой да е, аз съм ние Федерико Бернардески. Погледайте за какъв рейд ставаше на въпрос, приятели. Много добър бал контрол, много добра физика, защото там го посрещна силния бабаит Франциско Клен, който не успя обаче да реагира срещу Федерико Бернардески. Много силен,
Много силен, браво. Извинявам се. Много силен игра на Федерико Бернардески. Аз съм удивен от това, че аплодисменти за информ Федерико Бернардески, приятели. И Бернардески отново отнема! 3-1! Федерико Бернардески! Човека е герой в тази среща, приятели, и точно за него беше видеото. Погледнете! Да, грешка в защита. Той се възползва Бернардески. Погледнете какъв готин чип. Браво! Браво! 20 000 коин струва информа на Федерико Бернардески, приятели. И мога да ви кажа, че той ме впечатлява, може би, един от най-добрите за мен. До мен, с който съм играл в крила. Може... Значи, айде, той е лефна в края на матча. Може би... Може би, даже аз повече му се кеф, отколкото на Антони Марсиал, честно ви казвам. Имах Марсиал, ползвах го, не ми хареса. Бернардески се представя по-добре от него. Просто невероятен бал контрол на Бернардески. Да, има 8-6 пейс, не е най-бързия, с който да пейсвате цяла игра, но все пак е наистина прекрасен. Много добър бал контрол има и много добре владее топката. Надявам се това видео да ви е харесало за Федерико Бернардески, героя в тази среща. Не забравяйте това ще е в коментарите. И да ме да се абонирате за моя канал. Днес в 6 часа имаме стрим в канала NextTV, където ще стримам малко Minecraft. Това беше от мен и до скоро.